Почти и всяка седмица се регистрират вандалски набези на защитното съоръжение в източната могила в Караново. Щупени са плоскости, през които се прониква в гробницата. В последните няколко седмици, три седмици, наистина вандалските нападения тук върху обекта източна могила много зачастиха. Министерството на културата пращаха тяхни хора вече три или четири пъти. Те поправят покритието, стената покрива и веднага на следващата вечер имаме нови, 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 дубки в покритието. Това според мен не е случайно, но е грозно, така да се каже. Грозно. Самото защитно покритие на гробницата, в която се намира тракийската колесница, е компрометирано и опасно, но интересът за посещение не намалява, споделя кмета на селото. Към могилата винаги е имало интерес и българската черта е едно нещо, като се каже, че е затворено. А, хората да проявяват още по-голям интерес, идват доста хора. Тук на место, а, други се обаждат. Представлява интерес самата гробница. Обектът е затворен за посещения, мисля, че от 2019 година, защото беше опасен за посещения. Виждате това временно покритие. Той в момента. Не е в добро състояние, но тогава имаше паднали панели, стълбите бяха разрушени и просто нямаше как да го оставим отворено за посещение. Уникалната гробница е държавна собственост. От Министерството на културата потвърдиха, че е изработен проект за възстановяване на предпазното покритие на гробницата, за което вече са преминали обществени поръчки. Ремонтът и възстановяването започват още този месец при първите слънчеви дни. Предвиждат се и археологически разкопки около могилата.